Добро време от денонощието, момчета и не съвсем момчета, в зависимост от това кога ще включите това видео. Както вече сте разбрали, темата на днешното видео е кофеина. Ще си поговорим за това кой може да го използва, кога може да го използваме, как да го използваме и кой категорично не бива да го използва. Днес ще поговоря за кофеина, а не за кафето. И това е много важно да се знае, защото кафето, дори кастрираното такова, имам предвид без кофеина, има своите метаболитни ефекти. Тоест, положителните антиканцерогенни свойства на кафето, как влияе на простатата и така нататък. Това са свойства именно на кафето. Тоест, в определени адаптогени, някои флавоноиди, които са в неговия състав. Защо днес няма да говоря за кафето? И именно защото е огромен спектър от информация, който няма как да поместя в един блог, в едно видео, което да е с продължителност около час. Втората причина, поради която днес няма да говоря за кафето, а ще говоря за кофеина, именно защото само отчитайки химическите наименования, които са в него и в състава му, няма да е съвсем ясно от коя страна ще започнем да дърпаме чергата. И там самата еднозначност е в пъти по-малко в сравнение с тази, която имаме при кофеина. Оттам се получава така, че и голяма част от ефектите, в това число и негативните такива, които имаме от, грубо казано, от кафето, са именно следствие от кофеина. И именно поради тази причина днес ще говорим за кофеина като отделна молекула и какво е способна тази молекула да направи за нас и какво е способна да ни даде. Тук е изключително важно да подчертая и да кажа, че хората, които употребяват кафе или онези, които са решили да започнат да употребяват кафе, е важно за тях да изучат определените сортове преди да започнат употребата, защото някои от адаптогените, които се съдържат в кафето, могат синергично да влияят на кофеина и по този начин да удължат и без друго достатъчно дългия му период на полуразпад или на полуживот, ако искате. Като пак казвам, това е изключително важно да се има под внимание. И поради тази причина, по някой път дори съветвам хора, на които по една или друга причина не им е допаднал кофеина, да речем от енергийните напитки, да го опитат просто като кафе или като кофеин на прах, на таблетка, грубо казано безводен кофеин. Дори просто правейки тази манипулация, ефектите от кофеина могат да се различават изключително много при различните хора. При това да се различават много силно и, пак казвам, изключително различно при всеки един човек. Какво е интересното, което трябва да научим и което трябва да знаем за кофеина на практика? Интересното за него е това, че той не е съвсем стимулатор. Да, определено прилича на стимулант, но по същата тази логика прилича и на нутриент. И ако по някакъв начин би трябвало да го поставим в някаква графа и да го класифицираме, той попада по-скоро в графа адаптоген. И защото нашите организми не го отчитат на 100% като алкалоид, от който трябва да се избави и да го изчисти от организма колкото се може по-бързо, тъй като той има голямо количество метаболитни ефекти, като сред тях, разбира се, има много полезни такива, но има и доста негативни. И така са се случили нещата в еволюционен план при нас хората, че на съвременния човек огромна част от положителните ефекти, които дава кофеина, просто не са ни необходими. Но минусите в конкретния случай могат да бъдат значително повече от плюсовете. И сега ще кажа, извинявам се за тавтологията, но хубавото в случая е, че кофеина е максимално изучен и максимално изследван към днешна дата. Като трябва да кажа, че са правени абсолютно всевъзможни научни експерименти. В това са правени всякакви експерименти и опити с дозирането на кофеина. Като най-забавният, нали, мога да го сложа в кавички забавен, но най-интересният на мое четене, според мен, експеримент, повярвайте, никога няма да успеете да отгатнете каква е била максималната доза, която е употребявана. Максималната доза, която двама студенти са употребили, е 30 грама наведнъж. Не 3 грама, не 300 милиграма, ами цели 30 грама.
като просто са объркали праховете. За щастие и двамата са живи. Бърза помощ е реагирала достатъчно бързо и адекватно, откарали се ги в болница, включили се ги на диализа и двамата са живи. Но просто искам да кажа, че благодарение на този не особено сполучлив експеримент, разбираме, че леталната доза за хората, за нас, е малко по-висока от тази, която се спекулира, защото има хора, които твърдят, че леталната доза е 5 грама, други твърдят, че тази доза може да бъде 10 грама и така нататък, но от този експеримент, пак казвам, разбираме, че дори 30 грама при своевременна помощ не са били летална доза. Така че имайте го предвид, ако решите да правите такива опити вкъщи, просто дръжте телефона под ръка, за да може да извикате колкото се може по-бърза помощ. И при всичко това трябва да кажа, че режима на дозиране на кофеина при различните хора може да бъде съвършенно различен. И най-интересното от това е, че съответно и ефектите, които хората могат да получават, също могат да се различават извънредно много. Тъй като една част от хората твърдят, че не чувстват абсолютно нищо от кофеина, други казват, че ги ободрява, а трети дори казват, че след като приемат кафе или някаква кофеин съдържаща напитка, започват да им се спи, искат да спят и лягат и заспиват без никакъв проблем. И трябва да ви кажа, че това определено е една изключително много интересна тема за размисъл, защо всичко се случва именно по този начин. Но в съвременната наука, в медицината, нашите белохалатни братя все още нямат единен научен консенсус по темата, защо това нещо е така. И пак казвам, трябва да се знае, че човек е изключително адаптивно същество. И при нас, жителите на европейския континент, да го кажа така, употребата на едни 200 до 300 мг кофеин може да се смята за много, но нашите западни съмишленици, да ги наречем, могат да ни се изсмеят в лицето, изригвайки с фразата, че където нашия котарак е ловил мишки, техния е бал кучета, да ме прощават любителите на животни. Не иска да се изразявам вулгарно, но по някой път е необходимо. Защото там дори на енергийните напитки съдържанието на кофеин може да варира от 400 до 500 мг на опаковка. И това е нещо съвсем нормално за тях, като хората не често, т.е. не рядко се случва да употребяват дозировки от 800 мг, 1 грам, грам и половина, като това са случаи примерно на спортисти, не се случва изключително често да употребяват там по грам, грам и половина, но не е и рядкост да се види нещо такова. И това като цяло не е нещо, което може да се смята за нещо странно. Да, може би е на ръба на странното, но се случва, при това се случва доста често. И тук, ако трябва да съм откровен, намаляващата възвръщаемост не е повече от ползата, но въпреки всичко много хора правят именно това. Защо това е така, ще обясня, когато поговоря за това какви метаболитни ефекти има в кофеина и какво ни носи кофеина. Важно е да се знае, че всички сме различни и ако по някакъв начин се определяме като кофеин толерантни, ако на практика не сме кофеин толерантни, то всичко може да е една идея по-тъжно. Няма да е печално, защото както разбрахме, няма да умрем, но все пак имайте го предвид. Идеята е така, че всеки човек си има своята индивидуална доза кофеин, която, вярвате или не, много силно се различава от човек до човек. И това е нещо съвсем нормално. Сега смятам да започна да говоря директно вече за метаболитните ефекти на кофеина. И първото, с което ще започна, е, че кофеина е достатъчно подробно изследван като хепатопротектор. И има много сериозно количество изследвания, които показват, че кофеина може профилактично да работи при NFLD, т.е. при Non-Alcoholic Fatty Liver Disease. Може да защитава дроба от стеатоза, от масна хепатоза. И трябва да ви кажа, че при хора, които на постоянна основа пият кафе, се наблюдават понижени стойности на трансаминазите в кръвта. И отново, хора, които се намират в рисковата група по NFLD, е може би препоръчително да приемат кофеин. От това съвършено точно ще има някаква полза, но важно е да се уточни до каква дозировка ще стигнем, защото на нашите простори в YouTube има един така изявен специалист, индивид, който твърди, че ако приемаме една чаша кафе, ползите за организма ще бъдат хикс.
Ако приемаме, да речем, 2 чашки кафе на ден, ползите ще бъдат 2,5. Ако приемаме 3 чашки кафе, ще бъдат по 3, да речем. Ако приемаме 4, ще бъдат по 5 или едва ли не ще бъдем безсмъртни. И този човек толкова уверено говори, че буквално съм потресен от глупостите, които бълва, тъй като каква е ползата да имаме здрав черен дроб, ако пулса ни в покоя е 120 удара, нали? Но съответно това е един много резонен въпрос, на който нашия специалист Станчо няма как да ни даде адекватен отговор, но както и да е. Важно е да се знае, че не винаги повече е по-добре. Между другото, любопитен факт за всички трениращи и целящи да си повишат стойностите на тестостерона, но кафето и в частност кофеина водят до повишаване на глобулин свързващия половите хормони или на SHBG. Така че кафето за дроба е полезно, но задължително трябва да знаете вашата мярка. И има данни, които показват, че тип-топ, да я наречем дозировката, е нещо среднено между 200 и 300 мг, но моя съвет в конкретния случай, говорим за хепатопротекция, е да се ориентираме по пулса, да се ориентираме по съня и да се ориентираме строго по самочувствието. Защото това е супер полезно, ако знаем как да го експлоатираме, но ако не знаем как, има прекрасни алтернативи, да речем като N-ацетилцистеин, като таурин, като цинк, какво още може да вземаме за дроба, като да речем метионин. Въобще много неща може да приемаме за дроба и света не се върти около кафето в конкретния случай. Имам предвид кофеина. Въобще трябва да ви кажа, че моята философия е такава, че не бива да се оповаваме само на един конкретен, дали ще е нутриент, дали ще е витамин, дали ще е микроелемент или така нататък, защото почти винаги с много редки изключения има способи този ефект да бъде дуплициран с нещо друго. По-точно не дуплициран, ами мимикиран, т.е. спарадиран или заменен, но както и да е. Сега ще поговоря малко за кофеина и за антиканцерогенните му свойства. И трябва да ви кажа, че много голяма част от изследванията, които имаме по тази тема, почти в нито едно от тях не са отделени и не са разглеждани по-отделно кофеина и кафето. Затова не мисля, че можем много адекватно да отделим зърната от плевела. Получи се доста подходяща алегория зърната от кофеина. Така че определено е доста интересна тема, която смятам да разгледам малко по-подробно именно сега. И данните показват, че рисковете от развитието на някои онкологии при системен прием на кофеин са една идея по-ниски. Сега ще кажа нещо, което е строго за кафето, а не толкова за кофеина, но достатъчно много растителни екстракти обладават някои определени антиканцерогенни ефекти. Обаче разликата е в това, че в случая с растителните екстракти, голяма част от данните, които имаме и с които разполагаме към момента, са данни инвитро. И оттам нивото на доказателства е в пъти по-ниско. Защото с кафето там можем да си построим абсолютно всякакви там регресивни модели, метаанализи, имаме много РКИ-та, т.е. рандомизирани, контролирани изследвания и така нататък. И степента на увереност, която имаме в конкретния случай с кафето и с кофеина, е много висока от гледна точка на потвърждение. Тъй като трябва да ви кажа и, че кофеина като такъв се явява и профилактика за много неврологични заболявания и състояния, като да речем явява се изключително профилактика за болестта на Алцхаймер, за болестта на Паркинсон и идеята в конкретния случай е, че тези хора, има някакви видеа, примерно в интернет, има много статии, които може да видите конкретно, че примерно хората пият кафе и лягат на ядрено-магнитен резонанс и виждате ли след приема на кофеин, бил се понижил кръвотока и трябва да ви кажа, че до голяма степен тези данни са извадени от контекст. Като трябва да знаете, че е изключително важно да се разбира, че в голяма част от случаите много от едномоментните ефекти, които се наблюдават при приема на кофеин, не са същите, които може да наблюдаваме при систематична употреба в дългосрочен план. Или казано с други думи, ако отидем да тренираме с железа, да вдигаме тежести, в момента на тренировката определено ще ни се повиши кръвното налягане, но в дългосрочна перспектива, ако сравняваме вдигането на тежести с някаква форма на аеробика, при еднакво количество минути,
като много е важно да се подчертае при еднакво количество минути, то ползите от вдигането на тежести ще бъдат повече от аеробиката. И има достатъчно качествени изследвания и данни, които потвърждават това нещо. В случая с кафето и с неврологичните състояния е същото. Хората, които системно приемат кофеин, мозъчната им функция е малко по-добре в сравнение с тези, които не приемат. И другото, което е важно, тези хора не са толкова склонни към развитието на депресия и депресивни състояния. Но за това ще разкажа малко по-нататък в видеото. Много важно уточнение, което трябва да направя в случая е, че кофеина има пуринова основа и доста прилича на пикошната киселина. Но при всичко това, което казах към момента, употребата на кофеина понижава нивата на пикошната киселина и основната магия е в това, че пикошната киселина сама по себе си обладава изразени антиоксидантни свойства. И в това число допълнителният прием на пикошна киселина понижава рисковете, дори може да понижава симптоматиката на болестта на Паркинсон. Точно не помня дали беше за профилактика или за понижаване на симптоматиката, но идеята е в това, че самата пикошна киселина доволно добре опонира на болестта на Паркинсон. И при всичко това, както вече казах, кофеина структурно прилича на пикошната киселина и има пуринова основа. И в случая с Паркинсон е по-ефективен от същата пикошна киселина. И това е един много сериозен плюс, защото ако човек приема кофеин и при това яде много продукти с животински происход или е склонен към хиперурикемия, или често му се повишава пикошната киселина сама по себе си по непонятни причини, то той няма да се нуждае от вещества подобни, да речем, на алопуринола, защото така или иначе ще е способен да държи нивата на пикошна киселина в норма. Интересното е, че кофеина и понижава производството на ксантиноксидаза, като на практика това е, което помага за понижаване нивата на пикошната киселина. И за сметка на това тя намалява, но защо това нещо е важно да го държим в ума си и защо това нещо е важно да го помним? Ами, просто защото ако имате намерение да приемате някакви други ксантини, нали, паралелно с кофеина, примерно да речем пентоксифилин, то трябва да се знае, че ще работи една идея по-ефективно и за това лично аз не бих го отнесъл в графа плюс, а по-скоро в графа минус, тъй като по принцип съществуват много ксантини, но в случая взаимодействието на кофеина с някои лекарства и добавки може да направи меча услуга. Кофеина също предотвратява апоптозата на клетките на нервната система, което го прави показателен и по-скоро препоръчителен за хора, които са в състояние на клинична депресия или на такива, които вече са склонни към депресия. Важен момент, който трябва да се знае е, че кофеина ускорява функцията на дъгата хипоталамус-хипофиза над бъбречни жлези и това само по себе си е момента, който прави и плавния преход в темата, която ще ви обясни защо някои хора могат да приемат кофеин, а други не. Разбира се, това по никакъв начин не е присъда, но е едно предупреждение с удивителен знак. Идеята за това, което се опитвам да ви кажа е, че ако достатъчно силно работят вашите надбъбречни жлези, то имате достатъчно количество кортизол. И ако имате засилено производство на кортизол и човек постоянно пие много кафе и злоупотребява с кофеина, използвайки го едва ли не като патерица, за да смила по-голям обем, било то физически или ментални натоварвания, като при това не дава на организма си достатъчно количество макро- и микронутриенти, то в края на краищата кофеина определено ще си изиграе лоша шега с този човек. И това нещо ще се случи просто защото човека ще започне да функционира за сметка на стресовия метаболизъм. Тоест, дали са някакви гладувания, било то периодични или всякакви други там, дали ще е кофеин по време на глад, студен душ сутрин и всякакви други извращения, това определено също е способ да получим аденозин трифосфат. Да, това е способ да заставим организма да накара дроба да се занимава с глюконеогенеза, да отдава глюкоза и да започне да се движи, но това не е много добре, защото във всеки един случай това е работа на износ, т.е. на изтощение.
И стресовия метаболизъм не се асоциира само с това, че мускулите ви ще растат зле, но се асоциира и с невротизъм. Като това между другото е и едно много често наблюдавано явление в кето комюнитито и в карнивор комюнитито, именно защото функционират на стресов метаболизъм и хората, които функционират на него, в същото време се опитват да ни утвърждават, че се чувстват просто прекрасно, докато са на този тип хранене, но самочувствието им с времето изобщо не е толкова прекрасно, колкото се опитват да ни убедят. И повярвайте, далеч няма толкова енергия, колкото твърдят, че имат. И това е една така много важна демаркационна черта и линия, която трябва да бъде поставена. Тоест, ако разбирате, че с текущия си дневен режим и с режим на хранене нямате достатъчно сила и енергия за изпълнението на ежедневните ви задачи. Повярвайте, в такъв случай добавянето на кофеин не е вариант, дори напротив, само единствено ще влоши ситуацията. Определено в краткосрочен план ще ви даде някакъв буст, ще ви направи една идея малко по-производителни, но след това ви чака само един път и това е пътя надолу, пътя на позора и на безчестието. Сега ще поговоря малко за антагонизма на аденозиновите рецептори. И кофеина не се явява съвсем блокатор, но се явява антагонист на аденозина и замествайки го води до натрупването му в периферните тъкани. Аденозина е една такава молекула, която, грубо казано, фиксира умората и при приема на кофеин ние изключваме този датчик и възникналите усещания са, че едва ли не морето ни е до коленете и можем да направим абсолютно всичко, изобщо няма да се изморяваме и всичко в този дух. Като дори няма да разберем кога преработваме, претоварваме се и тук вече може да възникне буквално и проблема с това, че няма адекватно да можем да си нормираме натоварванията, откъдето съответно можем да си построим един неадекватен и неподходящ за себе си режим на деня. Но при всичко това има и по-малко очевидни неща, за които не се говори почти никъде и за да се доберем до тази информация е нужно да копаем в строго специфична литература, дали ще е тя по тренировки, по физиология и така нататък. И като цяло, когато хората говорят за антагонизъм към аденозиновите рецептори, те говорят за всичко това, че едва ли не няма да разберете кога сте изморени, ще ви се обърне режима, няма да имате представа за времето, ще имате понижена работоспособност, но същите хора, тези, които говорят всичките тези интересни неща, гледайки 500 кг розов слон в стаята, забравят за 50-тонния синкит в аквариума. Защото същия този натрупан в периферията аденозин също прави някакви неща. Просто не стои и не бездейства, тъй като той също има някакви метаболитни ефекти. И аз определено виждам проблем тук, но за съжаление нямам някакво адекватно решение, освен една идея по-консервативни дозировки на кофеина. Какво искам да кажа с всичко това? Искам да кажа, че високите нива на аденозина, дори не вземаме под внимание частичната им блокада, трябва да се разбира, че тези рецептори не са само в мозъка. Те са в сърцето, в белите дробове, в черния дроб и в по-малка степен в целия организъм. Но при всички случаи това влияе на нашата физиология. Кофеина, кафето далеч не блокира всички тези рецептори. И високите нива на аденозина повишават рисковете от натрупване на мотоневронна умора. Тук е изключително важно да се уточни, че ако акумулираме висока мотоневронна умора от тренировки, то това само по себе си оказва лошо въздействие на всички останали сфери на нашата жизнена деятелност. Защото, вярвайте ми, в крайна сметка ще си докараме преумора. Няма да е претрениране, но ще е една много неприятна преумора. Това означава, че буквално няма да имате сили за абсолютно нищо и постоянно нещо някъде ще ви боли. Ако се опитаме да намерим подходящо сравнение, метафора, алегория и както искате го наричайте, можем да преведем следния пример. Да речем, ако сте свалили на компютъра си някакви тежки програми, някакви филми, да речем, игри, порнография и там каквото и да е било от торентите в интернет,
Може да стане така, че компютъра ви да се изуми от това, което правите и да ви каже: „Я, слушай малко, мой човек, леко си прекалил, дай да се пуснем да се стартираме в Safe Mode, защото друг вариант за нашето стартиране просто не е възможен.“ И вие казвате: „Окей, стартираме те в Safe Mode.“ Това просто е, най-общо казано, и преумората. Когато разбирате, че имате понижена работоспособност буквално на абсолютно всички фронтове, че вашия когнитивен ресурс, който е бил необходим за изпълнението на някакви абсолютно обикновени и стандартни задачи в ежедневието, които преди сте правили на раз-два, то сега в момента просто е необходимо да се напрягате изключително много. Което искам да кажа е, че повишеното количество на тази мотоневронна умора определено е проблем. И е проблем от една страна заради блокадата на тези аденозинови рецептори, защото просто е сложно да разберем дали не се претоварваме. Високите нива на периферен аденозин означава, че можем много бързо да се изморим. И заради това, грубо казано, моят съвет към абсолютно всички хора, които употребяват кофеин, е да го употребяват изключително акуратно и внимателно. И разбирайте, че това е като супер сила, която ви е дадена просто под наем. И когато тази супер сила я няма, точка. Всичко е било както е било преди. Като между другото същото се отнася и за някои мощни андрогенни анаболни стероиди. Идеята тук е такава, че трябва определено да се отнасяте много, много, много внимателно към вашите организми и към вашите тела, когато те работят на една идея по-високи обороти. Обаче тук има и един друг момент, един втори момент, а именно, че повишеното количество аденозин повишава рисковете от развитие на физиологически зависимости. И трябва да кажа, че на хора, които са в психиатрически болници, клиники или в някакъв рехаб, не им дават шоколад. Или поне вменяемите специалисти не им дават шоколад. Въобще като цяло ги лишават от всякакви кофеин съдържащи продукти, защото в конкретния случай рецидива може да се случи с огромна вероятност, именно когато човек употребява кофеин или кофеин съдържащ продукт. Така че ако човек има склонност към зависимости, то този човек изобщо не е добра идея да приема кофеин и кофеин съдържащи продукти. Да, и последно, което за малко щях да пропусна за кофеина, това е натриорезата. Много хора масово твърдят, което ме изключително много ме дразни и ме напряга, твърдят, че кофеина е диуретик. Кофеина, видиш ли, изхвърлял течностите. Това, което кофеина прави на практика, е, че отделя натрия. И в дългосрочен план хора с високо кръвно налягане могат да изпитат някои ползи от кофеина. Всичко е именно заради разхода на натрий. Съответно, отделяме повече натрий, подобрява се пропорцията на натрия и калия и вуаля. Дори ксантина, който по идея трябва да свива съдовете, в момента има антихипертензивни свойства. Така, сега искам да поговоря за това кой може да употребява кофеин и кой не е желателно да употребява. Разбира се, всеки може да употребява кофеин, но за кого е препоръчително на употребата и за кого не е до там препоръчително. И разбира се, ще започна с лошото, ще започнем с това кой не бива да приема кофеин. Първите хора, които не бива да приемат кофеин, това са хората с високо кръвно налягане заради висок индекс на телесната маса. Пояснявам. Хора с нормален индекс, които започват да приемат кофеин, в началото започва да им расте кръвното налягане. Но с времето, именно заради процеса на триореза, с времето нещата се нивелират. А хора с висок индекс на телесната маса, които и без друго вече приемат някакъв вид препарати за понижаване на кръвното налягане, които вероятно задържат, т.е. повишават задържането на калий и паралелно изхвърляме натрия, никак не е добра идея. И при тези хора може да има проблеми с физическото съпротивление на съдовете, проблеми с микроциркулацията, за хора, при които резките промени в кръвното налягане, тези неща изобщо не са полезни. Буквално тези хора би трябвало да забравят за кофеин съдържащите продукти. И вече когато тези хора се преведат в порядък, отслабнат, свалят известно количество килограми и така нататък, тогава може
но докато са в рисковата група, по-добре наистина да забравят за кофеина и за кофеин съдържащите продукти. Следващата група, това са хора, които по една или друга причина имат някакви неразрешени сърдечни проблеми, проблеми с сърдечно-съдовата система. И заради частичното заместване на аденозиновите рецептори, както вече казах, кофеина може да влияе на сърдечните ритми. И заради това, ако човек има, да речем, някаква синусова тахикардия, да има някаква аритмия, не дай Боже мерцателна аритмия и така нататък, то в такъв случай кофеина може да си направи много лоша шегичка с тези хора. Отново, ако човек има неразрешена сърдечна патология, кофеина по-добре да седи на страна. Следващата група хора са хора, които страдат от някакъв вид зависимости, защото тези зависимости при употребата на кофеин определено могат да се влошат и да се задълбочат. Хора, които имат зависимост към порно и особено към такива състояния, които ускоряват, да речем, нервната система, по-добре е да се научат да медитират или да се контролират по някакъв начин. Нали, съвсем условно казвам да се научат да медитират, тъй като има много варианти да се заземят. Просто трябва да се намери такъв, който е най-подходящ именно за този тип хора. Следващата група хора са тези, които страдат от синдром на раздразнените черва. Хора с гастрити, хора с ерозии, хора, които имат проблеми с мукозите, то повярвайте, приема на кофеин в конкретния случай може да доведе до много сериозни последствия. Не дейте употребявате кофеин, ако имате някои от тези състояния. Другото, което кофеина прави е, че повишава стойностите и повишава нивата на гастрин. За сметка на това се увеличава мотилността на стомаха, увеличава се перисталтиката на червата и повярвайте, всеки един нормален гастроентеролог ще ви каже, че ако имате синдром на раздразнените черва, приема на кофеин изобщо не е препоръчителен за вас. Следващите са хора с АИД, т.е. с автоимунен тиреоидит. И тук има много моменти, които могат да се подчертаят и моменти, които трябва да се споменат, но тъй като кофеина влияе и на някои ферменти на цитохрома, оттам влияе и на метаболизма на някои видове лекарства. Конкретно за тироксина има много добра доказателствена база, която показва, че комбинацията на тироксина с кофеин понижава усвояването на тироксина. Тогава може да възникне въпроса дали тироксина може да се приема вечер, тъй като кофеина трябва да се приема сутрин, тъй като, както вече пояснихме, полуживота му може да е 6-7, при някои хора дори и 9 часа и не е желателно по никакъв начин да се приема след 12 часа на обяд. Да, тироксина може да се приема вечер, но имайте предвид, че кофеина повишава стойностите на ТСХ. Не при всички хора го прави, но при тези, при които може да го направи, определено го прави. Заради това хора, които имат автоимунен тиреоидит, по-добрия вариант е да стоят на страна от кофеина. Хора, които имат АИД, те не са като еднорози и вие може дори и да не знаете, но в живота си сте се срещали поне с няколко такива човека, така че имайте го предвид. Следващите хора са хора, които страдат от синдром на дефицит на вниманието и на хиперактивност, имам предвид СДВХ или ADHD. Като тук нямам предвид хора, които страдат от проблеми с дисциплината, за онези, които са с действителна такава диагноза, която е поставена от психиатър. И интересното при тези хора е, че при тях стимулантите работят по малко по-различен начин. Не винаги, но много често хора, на които им се доспива след приема на кофеин, много често тези хора имат синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност, ADHD. Ако по някакъв начин тази тема ви е интересна, пишете в коментарите. Имам много какво да кажа за нея, включително и за диета, която е подходяща за такъв тип хора. В случая всичко, което е свързано с допаминовата сигнализация и ако искате да приемате кофеин, то във всеки случай трябва да намерите начин да компенсирате синдрома на дефицит на вниманието и хиперактивността по някакъв начин. Дали ще е с помощта на атомоксетин или с някакъв друг препарат, в това число може да е метиленово синьо, за което скоро ще публикувам видео, но във всеки случай трябва да бъдат балансирани невромедиаторите преди да започнете кофеиновите игри. Следващата група, за която трябва да поговоря, които не е желателно да приемат кофеин, това са хора, които по някакъв начин, използвайки кофеина, искат да компенсират
липсата на сън. Кофеина също отива на 3 букви в тази категория, тъй като за това нещо вече обясних, когато говорих за работата на дъгата хипофиза, хипоталамус, надбъбречни жлези. За известно време определено ще работи, но после трябва да се прави кофеинов рехаб. За него ще поговорим между другото накрая. И често хора, които твърдят, че не успяват с нищо, имат много сериозна нужда от кофеин, конкретно имат проблеми с дисциплината. Тъй като време за TikTok, време да плюят в тавана, да гледат порно и така нататък и всякакви социални мрежи намират, но за важните неща съответно нямат време. На тия хора определено им липсва дисциплина, а не някаква адреналергична стимулация, но кой сам аз. И трябва да направя тук в момента едно леко лирическо отклонение, но кофеина достатъчно добре се съчетава с някои антидепресанти, особено с такива антидепресанти, които повишават сънливостта. Такива, например, като флуксамина, като тразодона, като миртазапина и въобще като цяло всичко, което се приема вечер. И сутринта именно този адренергически буст, който дава кафето, работи доста по-добре. И комбинираната терапия на антидепресанти с кофеин, дори и с високи дози кофеин, дава по-добри резултати, отколкото монотерапия. Тоест, получава се така, че клиническата депресия и кофеина са първи приятели, но синдрома на дефицит на вниманието и хиперактивността и кофеина изобщо не са толкова добри приятели. Следващите, за които възнамерявам да поговоря, са хора, които отново имат проблеми с съня. Хора, които имат някакъв лек сън или безпокоен сън, не си доспиват нужното количество време, нужното количество часове. Кофеина, повярвайте, само единствено ще влоши нещата и няма да доведе до никакви ползи. Следващата група са хора, които приемат D2 агонисти. Неща като каберголин, като бромокриптин, като прамипиксол и всичко от този клас препарати. Именно защото повишената допаминова сигнализация и всичко това отгоре поръсено с солидна доза кофеин, това отново води до повишен риск от развитие на зависимости. И тук нямам предвид наркозависимости, говоря за зависимости към порнография, зависимости към видеоигри, зависимости към хазарт. И въобще като цяло хора, които приемат някакъв вид D2 агонисти, изобщо не се нуждаят от кофеин, тъй като и без това са изключително реактивни в своето ежедневие, така че изобщо няма смисъл от това. С тези хора, между другото, и приключвам този списък, да, получи се изключително дълъг и сериозен такъв, но това са групите хора, които просто не е нужно да приемат кофеин, не само според мен, но и според данните, които имаме към момента. Сега да видим кой може да приема кофеин. И първите хора, които могат да приемат кофеин, това са хора, които са си оправили режима на хранене и като цяло режима на живот. Какво имам предвид? Вземаме един човек, задаваме му въпроса: я кажи какво количество калий приемаш ти днес с диетата си. Този човек строго и конкретно казва 3500 мг, може да назове и продуктите, които му набавят същото това количество калий и така нататък. Същия този човек вечерно време си ляга по едно и също време, събужда се сутрин по едно и също време, живота му е фиксиран и при него нещата се случват по идеалния начин. Или поблизо до идеалния начин. Същия този човек приема и достатъчно количество въглехидрати, тъй като кофеина и въглехидратите са като инь и ян, вървят ръка за ръка. И ако един човек желае да извлече максимума от това, което може да му даде кофеина, този човек определено трябва да приема достатъчно количество въглехидрати. И хубавото е, че приемайки кофеин сутрин, може да закусим с стабилно количество въглехидрати, като след това няма да ни се доспи. Разбира се, в редки изключения с хора, които имат синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност и хора, които са аденозин толерантни, но това са много, много рядко срещани хора и рядко срещани явления, така че няма да говорим за тях. От тук, съответно, вече може да си адаптирате диетата на по-голямо количество въглехидрати и те ще работят по-добре, защото кофеина директно помага за превръщането им в гликоген. Като моята максимална препоръка за едни 95% от хората касателно дозировките на кофеин са около 200 мг. Да речем 100 до 200 мг. Това е дозата,
която за здрав човек може да се употребява ежедневно, без при това да има някакви сериозни проблеми. Дори няма да има никакви сериозни проблеми. И ако този човек употребява достатъчно количество макронутриенти, в частност достатъчно количество въглехидрати, набавя се необходимото количество микронутриенти, калий, натрий, магнезий и така нататък, защото хората, които употребяват кофеин, се нуждаят, както вече знаем, от повече натрий. То на такъв човек кофеина му просто добре дошъл, заповядай, ето ти чашка кафе. И в такъв случай срока на елиминирането на кофеина зависи от перисталтиката, но грубо може да варира нещо от порядъка от 5 до 9 часа. Така че последния прием на кофеин трябва да бъде максимум на обяд, ако искате да спите що-годе нормално. И следващата група, която може постоянно да приема кофеин, това са активните спортисти. Там важи абсолютно също като предишната група, с изключение на това, че дозите могат да бъдат по-високи, като когато се влиза в състезателни подготовки, там дозите могат да бъдат много по-високи. Хора, които се състезават в федерации, които имат допинг контрол, там дозите могат да бъдат още по-високи, защото сами разбирате, списъка на веществата, които могат да бъдат приемани в тези федерации е доста по-малък, така че кофеина там също е добре дошъл. И между другото, с това се изчерпват и всички сценарии, при които хора могат да приемат кофеин, лично по мое мнение. Сега искам да поговоря малко за онези печални хора, онези хора, които по една или друга причина не знаят тази информация и са получили, както го наричам аз, кофеинов синдром или кофеинов бърнаут. И точно в този момент, да речем, или в някой бъдещ момент имат нужда от спешен кофеинов детокс. О май гад! Употребих сакралната биохакерска дума детокс. Тук изключително важно е да се разбира, че тази схема, този модел трябва да се дели на различни съставляващи. И както уточнихме малко по-рано, нашия Windows ще се стартира, но ще се стартира в Safe Mode. Като тук говорим за хора, които вече са преуморени или са на ръба от същата тази преумора. И поради тази причина, това, което трябва да направим е просто да намалим физическата активност. Грубо казано, ако сме тренирали 4 пъти в седмицата, може би си заслужава да ги намалим на 3, а в най-добрия случай на 2. А в най-добрия случай е въобще за известен период от време да не тренираме. В този протокол, който ще ви дам малко по-късно, са събрани максимално количество антиоксидантни моменти, същевременно и такива, които да повлияят на дихателната верига и преноса на електрони. Т.е. добавил съм и метиленово синьо, витамини от групата В и това, което ще озвуча само след малко, се прави за период от 4, в най-лошия случай 6 седмици, но за огромна част от хората 4 седмици са повече от достатъчни. Когато лично аз използвах тази схема и я прилагах на себе си, не разполагах с метиленово синьо и се наложи да го заменя с инжекция Актовегин. Но Актовегина е изключително болезнен за инжектиране, поради тази причина го сменям с метиленовото синьо, тъй като наистина много боли и на никой не пожелавам такива инжекции. Каква е самата схема? Имаме 250 МКГ метиленово синьо сутрин, за да можем да осигурим нормална работа на цикъла на Кребс. След това прегненолон, който е необходим за нормалното протичане на цялата стероидна каскада. Говорим за 50 мг сутрин. Рибофлавин, дозировка нещо от порядъка на 150 до 200 мг, но на някои хора ще са достатъчни и 100, така че нека дозировката да бъде от 100 до 200 мг. Той, рибофлавина, имам предвид, е нужен за нормалната работа на надбъбреците и трябва доволно сериозно количество от него. 200, да речем, е един усреднен вариант, а 100 е по-скоро за хора, които са около 70 кг. Необходим е и B-комплекс, може да използвате B-Rite, предполагам знаете откъде го намерите и как си го набавите. Следващото нещо, което трябва да използвате задължително е милодронат. И той в конкретния случай е нужен, за да можем да заглушим, грубо казано, тази привичка на организма
да се уповава на стресовия метаболизъм и да може отново да се научи да употребява достатъчно количество въглехидрати. Това, което предлагам аз, е да се употребява 3 пъти на ден с храната по 500 мг. Следващото в този списък, в този протокол е ниацинамид, като тук говорим за доза 500 мг преди вечеря. Него също го вземаме заради цикъла на Крепс, за да има достатъчно количество никотинамид аденин динуклеотид и да може по-бързо да се избавим от млечната киселина, от лактата. И последен в списъка, но не на последно място по значение, тъй като го използваме именно за невропротекция, това е церебролизин. Използваме церебролизин 3 пъти в седмицата по 5 мл. Ако по една или друга причина не може да намерите церебролизин, добра идея е да използвате и кортексин. Чудесна алтернатива е, много сходни препарати са, но работят малко по-различни са, но са много сходни. Но това далеч не е всичко, което трябва да направим, ако искаме да се възстановим от кофеиновото натравяне, от кофеиновия бърнаут, от кофеиновия синдром. Необходими са и определени диетични интервенции и това, което трябва да направим е първото и много важно да консумираме 4 грама, минимум 4 грама въглехидрати на килограм телесно тегло. За някои хора може да се наложи и 5, при други дори и 6 грама на килограм. Трябва да приемаме минимум 1 грам холин на ден, дали ще е от яйца, дали ще е таблетки, добавки и така нататък, за мен няма значение, избора е за вас. Минимум 3000 мг натрий на ден, минимум 3000 мг калий дневно. И трябва да ви кажа, че това са минималните потребности, които са, да кажем, достатъчни, за да се запаси достатъчно количество гликоген в миоцитите, в астроцитите, в хепатоцитите, в кардиомицитите и така нататък, за да може нашия организъм да се успокои най-накрая и да разбере, че има достатъчно количество глюкоза и не е необходимо да заставя черния дроб да се занимава с процеса наречен глюконеогенеза, че да ни отпуска нужното количество глюкоза оттам. Ако трябва да съм откровен, единственият минус, който има тази схема е, че може да покачите някакво количество мазнини, но повярвайте ми, тази жертва определено се струва, тъй като идеята на схемата не е да сте на тази схема цял живот, а да я направите за един месец и след това отново да сте нормален човек, който може спокойно да си ляга да спи, който може спокойно да се събужда, да ходи спокойно да тренира и така нататък. Тази схема работи идеално и при дамите, като дозировките там ще бъдат нещо от порядка на 2/3 от тези, които съм оповестил малко по-рано. Тази схема също искам да кажа много важен момент. При нормално количество въглехидрати и при елиминирането на кофеина работи просто прекрасно против паник атаки. И ако се добави глицин, нещата стават просто прекрасни. Паник атаките на практика какво са? На практика паник атаките са, че произвеждаме голямо количество кортизол, оттам произвеждаме голямо количество адреналин. И това се случва именно когато нашите организми вече са приспособени към стресовия метаболизъм. Повярвайте, това нещо може да е следствие дори на неподходяща за вас диета. Като с това смятам да приключа. Това беше видеото от мен за вас за днес. Аз съм Ивайло, желая ви спортно дълголетие, бъдете хора, бъдете здрави, мислете критично. Надявам се да сте научили нещо ново. До нови срещи и бъдете здрави!